Ето е бензиновата косачка на Praxite, която не е самоходна. Показваме набързо кашончето. Ще направим едно кратко обяснение за около 2-3 минутки и след това започваме с разопаковането или тъй наречения unboxing и ще покажем абсолютно всичко за нея. Ще я запалим и ще направим едно кратко обяснение, ревю. Покупка на бензинова косачка за трева Praxite. Това ще бъде темата. Здравейте от новия ми YouTube канал. Това е едно от първите ми видеа, Гената. Не забравяйте да се абонирате в него, натиснете камбанката за известия, за което ви благодаря. Същевременно се абонирайте, ако се интересувате от коли, в основния ми YouTube канал, където качвам неща само за автомобили при Гената. Започваме по темата. Видеото ще гледам да направя максимално кратичко и да кажа какво съм си закупил. Съответно, направих вече тест, но него не съм го качил във видеото. Адски много съм доволен. Ще направим един анбоксинг на продукта. Казвам откъде съм го закупил. Ще гледам нещата да ги събера и да ги гъстя на кратичко. Първоначално закупвам го от магазин Lidl. Ето я цената на брошурката. Продукта, който е бензинова косачка. Не е самоходна. За тези пари в големи магазини за техника, включително по-точно за строителни материали и техника, се предлагат, които са самоходни. Тази не е самоходна за същата цена. Защо предпочетох Praxite? Даже бих казал, че тази косачка е закупувам за 400 лева или 204 лева някакви стотинки, няколко цента по-точно, където в случая на тази цена има самоходни бензинови косачки. Моята не е самоходна, доста хора в момента могат да ме критикуват, на доста различни марки, включително и на големи брандове на тези пари. Но защо избирам Praxite? Някой от вас ползвал ли? Пишете в коментарите и дали е доволен от техните продукти. Аз имам доста продукти на тях и един път ми се щупи един продукт, ми се случи да ми се щупи, да ми дефектира един продукт, най-много ми хареса тяхната гаранция. Заради това предпочетох да дам даже повече пари за не самоходна, защото ще кося на равен терен, вече е пробват супер е, отколкото да си купа за същите пари самоходна на някаква друга марка, която не съм доволен от тяхните гаранционни условия, поне съм се закупувал от магазин, вземат, отремонтират ви и ви я връщат. Каква е политиката на Praxite? Поне на мен ми се случи. Един път споделете в коментарите дали и при вас политиката ви е била такава при дефектиране на продукта, ако някой му е дефектирал изобщо. На мен ми дефектира един винтовет, който при отиването го оставих и мислих, че ще ми го отремонтират, че ми го върнат. Обадиха ме със след. Нямаше и седмица и половина. Здравейте, господин, тъй, елате да си вземете винтоверта. Отивам да си го вземам, тук, чисто нов винтовер, не е отремонтиран, политиката ми хареса жестоко много. Това е като политиката на iPhone-ите, както беше, там даже нещата са рефърбиш, докато тук директно ви дава чисто нов продукт. Така че без повече да говоря и да удължавам видеото, започвам с анбоксинга и нейното запалване, като първоначално бих казал, че на видеото пали буквално четвърт оборот, но тук при самото включване на видеото бяхме забравили да дръпнем дръжчицата, включването бяхме да не каже, че косачката не е запалила от първи път. Наистина е супер за парите си, както казах, има за същите пари самоходни, реално е скъпичка, но Praxite много ми харесват като марка и като политика на гаранцията. Продължавам и показвам как работи бензиновата косачка за трева. И започваме в момента с разопаковането или тъй наречения анбоксинг. Махаме първоначално както са го пакетирали в завода на косачката Praxite. Най-горе веднага се показва самия кош на косачката, който е разположен за събирането на тревата. Вадим го, долу е с мрежичка. Ето го, ще го дръпнем настрани. Сега в момента вземаме двата пръта, където са удължения за
дръжката и дърпаме в момента самата дръжка, където е хванато самото жило, обръщаме го и го поставяме, за да може да дърпнем самата косачка. Изрично е дадено на етикета, че косачката не трябва да се дърпа от пластмасовата част, а трябва да се хване от желязната. Тук има листи, където има информация за сглабянето, което е напълно елементарно, не е нещо космическа наука. И сега в момента дърпаме нещата на страни и ще извадим самата косачка. Само ще доближа камерата малко, да се види като я вадим. И започваме да я дърпаме. Както е дадено от указанието, хващаме за металната част, а не горе за пластмасата. Дръпнахме я. Тук ми асистират, махат кашона. Ето я какво представлява самата косачка на Praxite. Тук в момента е частта за дръжките. Насочваме, слагаме в момента двата пръта, които са дадени. Поглеждаме указанието, за да може да я сглобим напълно правилно. Към тях са дадени едни закрепващи елементи, които са много хубави, качествени. В интерес на истината Praxite имат много сериозно изпипване на своите инструменти. Това нещо най-много ми харесва в абсолютно всичко. Имам закупени винтоверти, имам закупени аглошлайфове, имам закупен картач, който реално лично не го ползвам аз, но участвах при закупуването и наистина първо работи превъзходно, второ работата му на действие като напълно професионален инструмент, а все пак е Praxite. Между другото някои го наричат Praxide, не знам точно защо така, но повечето масово хора самата марка я казват по този начин, както и аз. Сега тук в момента слагаме и самите прътове, които в момента трябва да се закрепят, за да удължат, за да стане удължение на самата дръжка, самия обхват, който е. Едната част я закрепихме, сега слагаме другата част. Както показвам, самите винтове много хубаво са направени, защото в единия край и резбата продължава и евентуално даже да има някакво развиване от вибрациите, така е направено да не изгубите самата тапа за навиване, което много е умно като идея, впечатляващо е, много ми хареса. Закрепваме и другата част. Както казах, закрепването е много лесно, не е изобщо трудно. Нарочно не давам видеоклипа на бърз кадър, а съм го пуснал на нормален етап на скорост, за да се види точно колко време отнема самото сглабяне. И през това време обяснявам за самия монтаж, който е много елементарен, не е космическа наука, втори път се повтарям. Вече сме изгубили горната част, на дръжката се сглабя по абсолютно същия начин с два болта, вече е всичко сглобено, обърнал съм наобратно, искам да ви покажа самия нож, сега ви го показвам отблизко, колелцата. Самата косачка, отново се повтарям, не е самоходна, за тези пари има и самоходни, но колкото повече електроника и въртящи елементи части има, толкова нещата се чупат повече. Тук е доста по-опростено, аз предпочетох такъв вариант. В момента ще ви покажа изцяло сглобена и започваме нейното включване и палене. Искам да кажа, че доляхме около 100 грама, даже 120-30 грама допълнително масло, т.е. с 4 тактов двигател, и сега идва етапа на паленето. Ще ви покажа как запали и самия звук точно в момента. Да я припомпим няколко пъти. Давай, майсторе.
Какво стана, бе? Аха, тръгна. Горе не беше го натиснал. Идеално. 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 Право е, капе.